Здравейте! Добре дошли в новото ми видео, в което днес отново играя с Верата. И мисля, че вече няма да е на части, а ще е на епизоди. Надявам се да се получи всичко горе-долу добре. В момента играя от Blue Star, защото имам проблем с Among Us. Това беше Верата. Току-що го видяхте. Нагласил съм си контроли. О, боже, що съм ръднах? Добре, няма да го правя това. Малък съм много мастесира. Ревето със Ревето се репортваше. Вената не е! Къде беше? Значи на вратата от кафетерия към Weapons. На вратата от... На вратата от кафетерия към Weapons. В тъмното ми излезе репорт, копче. Вратата от кафетерия към Weapons. Чакай, какво тъмно? То тук ще спряха лайтс. Да, не, точно. Аз не успях да стигна до лайца, съм в електрикъл да ги пусна. Аз съм на лот 2. Вената беше в електрикъл. С мене беше. Аз съм кафетерия. А ти как ме виждаш, че съм бил в електрикъл, като уж правиш таска? Ало да. Яне? Аз ли? Ами не. Аз направих таска, който беше най-горе в дясно. И ти беше до мен, когато репортнаха тялото. Аз отивах към надолу към да поправям. В лайтовете. И ти беше до мен, така че не съм много сигурен. Е, момент, това има друг страна нещо. По принцип, Хинга беше с мен на лайтс, когато се поправяха. И някой ги цъкаше. Не знам дали все още работи това, че всеки, който ги цъка, просто... Може да се оправят и да се оправят. Да, аз миналите рунда малко се оправихме, така пак се дърваше. Така че може той да е self-reportнал, защото някакво вика в тъмното намерил, малко странно. Не, то точно бяха, тъмън бяха пуснати лайтовете и аз намерих. Ще ви кажа откъде съм минал тук. Значи пуснах си еповетките на MedPay, направих 1, 2, 3, 4, 5. В електрика си направих жичките и бушончето. След това отидох в security да си довърша таска с бушончето. Оправих първия път light и след това тръгнах към navigation. Минах през отгоре. Скипваме ли? Купваме? Е, някой виждал ли го? Как препони един път? Началото на рунда се срещнах с него. А как сте го направили да не се вижда кой вотва за другия? От играта. Добре. Жената, ето я. Така ли? Те го фикснаха. Москов. Всичките ми таскове са в горната част на картата. Имам жички. Това не знам какво е. Имам жички. Какво става? Че за предния рунд е имал трипл кил. Трипл кил? Да, много.
бокса до дака и... Няма бокса до дака и... Така... А някой да каже, имал ли е карта случайно да прави? Да. Не, но пак прихватваш ме. Не, имаме... Не, нещо... Ама, не се прави така. Чакай, нещо... Добре, Венци го видях. Я нито не знам. Химика го видях. Чакай, разсъждавам. Мото малко. Мозгов не съм видял. Сотито не съм видял. Я нито. Мене къде не съм видял? Къде си ходил? Преско, Фитаско имаш, бе? Не, но просто не можеш да бъде. Преско, Фитаско имаш? Аз си мога да му посмеричка. Бях в... Да, Electrical. Тъхмо излизах и ви репортнахте и отивах по принцип отивах към Navigation, че имам два таска там. Сигурен ли си? Да. Защото тента вдях към админ? Не, в момента съм в Electrical, тъхмо излизах. И Фитаско е правиш там? Жички и бушона. Добре, можеш ли да обясниш защо не ги направи по-рано, когато беше на нова рейнджина? Не знам. Защото много странно обикаляш, влизаш в някакви стаи и се едно да влеждаш. Мозков, ти къде? Ти къде ходи на прения? И това. А не, изпълняване на таскове. Значи, правам да обикалям по-по. Значи, Кора, аз ви казвам, че Преско обикаляше и обвеждаше и стаите. Така е, не просто обикаляш. Добре, остави Москов да се доизкаже. Остави Москов да се доизкаже. Третия рун правих на Weapon Asteroidите. На Орбе Листата и Бокука. Оттам от Електрика. Кой вълтваме се? И на това, на 1, 2, 3, 4, 5, 5, 5, 5, 5. Така, мютнах се. Май, давай, мютнал съм се. Айди, де! Ще си копа с кова монка, вече не мога така. Цял Blue Star съм в момента. И някакъв ужас. О, имам тук е такос. Имам дата тук. Сега не пипам нищо, защото пак ще го фейла наш. Камери. Преслав, не. Как ме гонеше, значи. Как ме гонеше. Е, затова ще ме слушате. Затова ще ме слушате. Още в началото ви казах. Аз между другото седях само на бутона, чаках някой да дойде. Аз аз го преследвах колко време изтървах го и не му спех. Добре, че затворих вратата на кафетерия. Затова ще ме слушате. Казах ви няколко пъти, че то е. Корда. Да бе, ама аз буквално си седа в играта и ме... Лош интернет. Добре, вече сме тук. Мютнат съм, така. И продължа. Какво се случва в Electrical? Някой може ли да ми каже? Защо имам 50 таска в Electrical? Хало? Тук имам... Оф, това е ужасно. Еди де! Имам на Weapons. Макокс. Москов. Имам дата да се свалям.
аплодна тук. Хайде по-бързо. Репорт бутон. Жички, не, искам нещо по-бързо. Ето това, например. Dead boy reported. Вау! Много логично, много логично. Така... Кой отиде да оправя Уайтс? Аз тръгнах към Уайтс. Аз бях на Лулър. Аз тръгнах към Лулър и там репортнахте. Бях малко преди електрика. Малко преди електрика. Иве, ти ли беше до мене, бе? Да. Откъде дойде? А то къде е тялото? Иве, откъде дойде? Отгоре. Отгоре, аз да правих мена. Отгоре съм познат отгоре. Ами... Кафетерията. Кафетерията. Някой, някой може ли да потвърди, че е видяла Ивето в кафетерия? Не. Не, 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 не. Най-добре помня, че бях на админ, оправях тока. Не, те, аз аплодвах. А, моля. Какво? Така, само ще ви кажа това. Оправяш тока от админ. Минавам. Просто не става после за теб. Минавам до електрикъл, отивам на сторидж да си правя жиците. Нямаше никой с който да съм се разминавал, каквото и да е. Правя си жиците. И така виждам как тя седи и ме гледа. Тръгвам надолу. Моля? Гледаш до мен? Не вярно. Искава да оправи тока и при тебе. Значи... Ама чакай, аз точно това тук някакво чао си дали сте това на време. Може да чуем двете страни на историята, защото това е безмислено. Отидам да оправя жиците! Отидам да оправя жиците и вей ти бей там. И тръгна надолу и рапорт на тяло. А ти видяла ли си някой да минава? Малок съм, ако ставам съдържие, ама... Значи хора, бях в Lower Engine, видях, че някой вентна, отидох към камерите и имаше труп. Точно до камерите. Не можа да видя обаче кой вентна. Чакай малко.
камерите какво? Камерата беше точно до стола на камерите, да. Аз бях в Lower Engine, изпълнявах таск и видях, че... Кой къде е в момента? Аз съм на Lower Engine, помпа си Lower Engine на сгорива. Помниш си Lower Engine на сгорива? Ми смисъл от сторид си имам горива и изливам горивото в Lower Engine. Ама аз не те видях в Lower Engine. Аз е първото наливане, нали? Второто? Първото е на Upper. Сигурен ли си, че си минал през горния? Аз минах миналия рунд през горния. Ама аз долу ни те видях на Lower Engine. Еми аз към края отидох към Lower. Ма не кажа, че си бил на Lower. Да, и сега бях. Преди да репортнете. Аз видях Ивето как дойде от отляво в Medbay дойде да си. Само ще ви кажа, таскът е върят бързо, така или иначе. Аз ще ви питам кой къде е, просто само от... Аз съм в Медбей. Аз съм в Медбей. Просто защото видях цвете на камери, тях да си правя числата и това сайма сеса, и докато съм се направих числата, да отнемат 3-4 секунди, колко отнемат там, тъкно започнах сайма сеса там, второто вече ми даде и някой репорт на този. Е бил бърз стил. Няма как да някой е бил в звучи като се в репорт. Да, ами, е. Ами, е. Ами и Хинга също е там. Аз с ямите разбирам, че точно на лова местина. То трупа е на камери. Пред камери има. Или на камери. Трупа е точно пред камери. Така да и не пред камери, където се цъка за камерите. Там е трупа. Аз бях на Lower Engine, видях, че някой ветна и без да отива към камери да разгледам, да гледам камерите и някой ветна, ама не можа да видя кой беше. Еми. Мютнах ли се? Черния? Пуснах тялото специално, за да те дойде към ивента и видях тялото. Вената беше до мен. Да, отехали ли трибуна на Лакс? Червения да кажеш нещо? Значи болтваме червения! Ибе! Добре, кой вълтваме сега, не възпърх? Червения. Червения. Мога се много виждаш. Там
Само да кажа, аз направих как съм готова с тази кузина. Това май всички са готови. Аз май не съм. Имам таз, добре. Мали. Аз се изпълних последния таски и ние взехме, че спечелихме. Ми, изи. Само да чекна дали записвам. Включваме щитовете. Репорт. Изплаши. На weapons, не на weapons, а на shield, пред вента. Аз съм на weapons в момента. Аз бях на shield, на shield, на shield. Да, на weapons са венци. И аз. Името е премине. Аз бях в началото на weapons. В началото дамо отнах от weapons и направих това стрелянето. Аз бях точно до електрикъл, като спре тук е към мене, не се махам. Що се махна? Защото щях да си умръкат миналата игра. Друго съм виждал обаче. Някой друг от четирмата бяха там видя, някой друг да беше там. Аз видях само тебе. Не само от тези. Ай, Хинга. И Хинга беше по едно време. Аз долу наведувах с него на лепо. Беше там. Значи, влизам, Винци там наводва, аз правя с Хинга Weapons. Ивето беше. Аз буквално след като лоднах и след като си направих weapons, просто вървях напред и надолу изпамех ръто. Защото си знаех, че в тъмното някой ще бъде килнат. Значи това трябва да е... Между другото нямаме жички, нали? Или... Не знам. Имаме жички, аз имам жички. Имаме карта и туба. Да. Стига с тази туба на човек. Добре, да бе, такова, значи това трябва да е... Вие случайно да ме видяхте в Navigation? Аз бях в Navigation. Да, бяхме толкова. Аз всички сме в Navigation. Всички сме в Navigation. Може да се извам? Имам... Хой, имам ти таска в Navigation.
един в електрика, лоера пан енжин. Какво имам тук? Да. Точно сега остана тук малко. Някой да верне случайно или? Пускам да си килват вена. What? Нали го направи, бе? Бъгна ми се играта. Тука някой? Но. За малко. Кой беше на камерите? Май Венци. Беше на камерите. Венци? Всеки да. Къде е сега? Ти ли беше на камерите? Възможно е. Но в момента аз съм с Молок с админ. Да, възможно видях. Аз съм реактори, почнах с Саймон Сеса. Трупа е точно на камерата, в медбей кафетерия, където коридора. И камерата работеше. Така е, да. Не видя ли кой го убил? Не. Как така не? Еми, имаше просто труп там. Това е. Уникално! Добре, добре. Добре, да ходим на рамка на Сис. Аз мисля, че Москов селфна. Не, някой ще ме обвини още, освен нея. Аз няма да те обвинявам, аз с натутанка. Ми, аз искам същото, ти се опита да ме убиеш, ама не оцели точния момент. Кой? И бе пияни. Кой? Ивето и Ян. Значи да ни правим глупости да скипваме. Скипвам. Да, и аз мисля така. Аз бях тъпно на бъдане в електрика. Трети рун си се. От админа си се чудя в електрика. Значи пинг. А не, вената продължава да стои тук.
Окей. Okay. Аз мога ли да виждам нещо или? Какво стана? Не, аз бях горе в Upper Engine, след това отидох в реактор и след това отидох в камери и гледах на камерите. И бях къде, на камерите. Къде си ходил? Чакай, какво? Не дойде ли отдолу? Отдолу не съм идвал. Отгоре дойдох. Минах не през Medbay. Не беше ли в Navigation в началото? В началото бях в Navigation да си изпълня download на един таск и едно корабче. След това отидох в Upper Engine да се изпълня още един таск и след това отидох в реактор, видях вената, отиваше надолу към Electrical и аз отидох в камерите да гледам и вие репортнахте. Аз съм много важен нещо да кажа. Много имате се сега, но аз отивам с Shield, разминавам се с Microsoft, секунда по-късно. И аз ще кажа още нещо. Името беше в това. Да, админа каза, че е плод. Да, минах отгоре, отидох в админ, аплоднах и след това минах отгоре през Emergency-то и след това отидох нагоре и наляво към Upper Engine. И след това го знаете. Аз мисля, че е вената обаче. Защото го видях той да отива надолу към Electrical. Интересно. Беше малко нечестно. Браво! Спечелихме! Москов и този филм е до Дакъм. Аре, момчета, момичета, Еми, хора, това беше за днес. Благодаря ви, че гледахте. Надявам се да ви е харесал този епизод. Получиха са много добри неща. Просто беше една незабравима игра. Сега малко по-дълъчко стана, но надявам се, че ще успея да го кача. Аз бях Яни. Чао, чао. И приятна вечер. Лека нощ.